Лусия Бърлин, наречена една от най-добре пазените тайни на Америка, постига заслужена популярност едва след смъртта си през 2004. -та. През 2015 най-добрите й разкази са селектирани в сборника «Идва събота». Книга покорила умовете и сърцата на критика и читателите по цял свят. Сборникът съдържа 43 разказа с автобиографични елементи, писани от Бърлин в различни периоди от живота й. В тях тя разказва за поети, музиканти, бармани, домакини, политици и предприемачи. Героите се занимават с всичко, но с нищо конкретно. Веднага след публикуването си книгата се превръща в бестселър и е преведена на повече от 30 езика. Неподражаем е стилът на Бърлин и е Семпъл и е Ясен. Изцяло кореспондира с темите, които засяга в разказите си. Чудото на обикновения живот, където трудностите, с които тя самата се сблъсква, са представени с хумор и самоирония, живо и почти документално. За текстовете си черпи вдъхновение от собствения си нелекно интересен и съдържателен живот. Идва събота привлече вниманието и на киноиндустрията. През 2022 година предстои сюжети от сборника да се превърнат в първата пълнометражна лента на великия испански режисьор и носител на Оскар Педро Алмодовар.